илюзионисти. Не български илюзионисти, а български импресионисти. Да, да. Рисува в този стил. Кой е този художник? Никола Петров. Никола Петров е нарисувал какво? Лъвов мост. Той по принцип рисува градски пейзажи. Лъвов мост, Света София, Народния театър и такива работи е рисувал. Голям художник. Никола Петров. Лъвовият мост. Никола Петров е роден 1881 година в Видин и често е наричан художника на София, заради това, че в картините му основна тема е столицата, нейните улици, здания, площади, паркове. Той е български живописец от младото поколение художници от началото на 20 век. От всички български художници от този период, творчеството на Никола Петров най-много се доближава до онова изкуство, до което са се домогвали френските импресионисти – Мане, Моне, Ренуар. Бихме могли да го определим като майстор с душевна нагласа на символист и изказ на импресионист. Той рисува предимно пейзажи. В своето творчество Никола Петров постига необикновен синтез между модерното и традиционното, между патриархалния бит и чуждата култура. Едни от най-представителните картини на Никола Петров са серията пейзажи от новия административен център на България – София. Рисува основните новопостроени знакови сгради в младата столица – Народния театър, Лъвов мост, Орлов мост, църквата Света София и много други. Чакай, внимавай! Бречет, имаме си шапка от Стара София. В картината Лъвов мост смело се скосяват сградите. Композицията се организира около движещите се по моста фигури на хора. Предният план на композицията е свободен и само няколко фигури създават впечатление за тълпа от хора. Гледайте бе, колко красиво. Това е импресионизма. Български импресионист Никола Петров. Голям художник. Да! Къде да видим негови картини? Това в София. Видин, така се казва галерията във Видин. Дай отидем във Видин. Хайде във Видин, бързо!